Фестивал на розите. Фестивалът на розите е прекрасен фестивал, който се провежда всяка година в Розовата долина, близо до град Казанлък, в подножието на Стара планина, през първия уикенд на юни. Фестивалът е феерия от красота в уникалната Розова долина. В навечерието на събитието се провежда конкурс за красота Кралица Роза. Художници, актьори, писатели, певци и много други гости се стичат в Казанлък в началото на юни. Млади момичета и момчета, облечени в национални костюми, посрещат гостите и ги окичват с гирлянди от розови цветове и ги черпят с баница, розово сладко и розов ликьор. Голям интерес за туристите представляват розоберът в розовите масиви в селата и в град Казанлък, който се провежда в първата неделя на месец юни. Програмата включва автентично фолклорно изпълнение, след което туристите имат възможност да се включат, като сами наберат цветове маслодайна роза. Празничните дейности включват още демонстрации на розоварене и дестилация на продукти от розов цвят в автентична възрожденска атмосфера в етнографския комплекс. Също така дегустации на сладко от рози и ликьор от рози, изложби, концерти, спектакли, музикални и танцови изпълнения. Ежегодно фестивалът на розата посреща хиляди чуждестранни туристи. Най-голям брой са туристите от Азия, Япония, Южна Корея, Китай, Хонг-Конг и Шанхай. България е един от най-големите производители на розово масло в света. Розовото масло е 3 пъти по-скъпо от златото. 1 кг розово масло се извлича от 3000 кг розов цвят. Всеки цвят се събира на ръка и се съхранява внимателно за дестилацията. Повече от 2000 души взимат участие в розобера всяка година. От българската маслодайна роза се добиват 70% от розовото масло в света, използвано от всички парфюмерийни компании като основна съставка на продуктите им. Историята разказва, че в тракийските провинции на Римската империя траките отглеждали 12 разновидности на рози, една от които била известна като тракийска роза. През 1270 година, по време на кръстоносните походи, граф де Грюе донесъл тук от Сирия дамаската роза. В Казанлъшката долина условията за отглеждането й се оказали много благоприятни. Експерти твърдят, че българските рози и розовото масло дължат своите уникални свойства на местния климат и богатата почва. Температурите през февруари, когато розите напъпват, са идеални. Цветовете се берат през май и юни, когато влажността на въздуха е много висока.